sonra buna. Drogat me account de banla. Sen var mank ya. Hem toplu olasın. Ma okuş derinden alev ya. Koku açacak acı be. Basınız aspal ya. Çakam yanında mı bu hayat? Другие от меня аккаунт. С 2 дни. Вес сейчас креста. Я. За 2 дни. Някъде до средата бяха фикс питата. Вече нямам какво да разказвам. Имаше Railgun N2 и Hornet N2.
Snoopy.
Yo, bueno, pues te vi por el coro.
вообще четверо. Thank you.
50 точки сме направили. Здравейте, приятели, отново видеото е спряло и от играта ме изхвърли. Не знам, нещо стана на компа и довиждане.